Харесвам го. Жив, изпълнен с блясък. Цветът е различен. Елеен. Живей цветно. Искам нови маратонки. Има различни сандвичи и само един маргарин. Калиакра сандвич с 8 витамина. Започват приключения без край с Nestle Adventure. Вкусни шоколади, хрупкави бисквити и вафли. Любими на Ло и Бо. Малките, но смели приключенци. В Nestle Adventure се крият много изненади. Картички, пъзели и играчки за твоите колекции. Nestle Adventure. Приключения без край. Пънди, бонбони, настроение. Добре дошли на най-жестоката битка в света! Отляво е Мастър Крок, майстор в боя с пръчки. От дясната страна е Самурай Крок, унищожителя. Това не беше честно, но Мастър Крок се защитава и... Да, Самурай Крок ще запомни този удар. Имаме победител! Открийте жестока игра на карти във всяка опаковка на новия Чио Мастър Крок. Какво да избера? Поне е лесно да избера какво да сложа под мишниците си. Дезодорантът DAF ви дава 24-часова защита. Не съдържа алкохол. С 1/4 хидратантен крем, DAF се грижи за кожата ви каквото и да облечете. 24-часова защита и никакъв алкохол. Дезодорант DAF. Без компромиси. Имаме победител! А ти готов ли си за голямата битка? Хайде на боята! Търсете вододисперсионните бои леко, с стикер от Оргахим. Когато отчаянието стигне до крайност. I have personally placed a device inside the passenger cabin of flight 762. Когато крайността стигне до безумие. Well, that could make for a bad day. Когато последният ход е на живот или смърт. Невъзможно приземяване. Сряда, 20 часа и 15 минути. Без думи! Знаете ли какво ще ви покажем този петък? А знаете ли какво ще ви кажа този петък? Чухте ли? Най-новото от приятели. Не. Да, Чандлър гледа порно с акули. Моля? Какво? Моля? И то всеки петък от 21 часа. Супер! И повторение в събота от 12 на обяд. Удари ме! Много те бива. Това е всичко, което искахте. Тук няма мъже. Наистина? Една близалка. Господи! Но още нищо не сте видяли.